от най-ранните ми спомени е спомен на ужаса. Бил съм на 3 или 4 години, когато с родителите ми отидохме на екскурзия. Там имаше едно куче, с което исках да си играя, но неговото намерение беше съвсем различно. Спомням си проблясването на зъбите му, окървавеното ми коляно, гигантската игла на медицинската сестра. 20 години по-късно, най-добрият приятел на човека все още беше най-страшният кошмар за мен. Здравейте, деца на нощта! Аз съм Васко, а вие сте с Рацио ДНК, видеопоредицата ни за наука и култура. В днешния епизод говорим за страха, ужаса, психопатията и садизма. На гости са ни доктор Светлина Колева, психолог, и Благо Иванов, писател и ценител на ужасяващото. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. Ако искате да задълбаете малко повече в темите, които днес обсъждаме, горещо ви препоръчваме да прочетете триархичен модел на психопатни личностни черти в юношеска възраст на доктор Светлина Колева и последния ужасяващ и впечатляващ роман на Благо Иванов «Мазето». За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/ratio.bg. Здравейте, казвам на доктор Светлина Колева и на Благо Иванов. Добре дошли в нашето студио. Чухте вече и вие мрачната ми история за преживяванията с кучета като дете. Нещо, което ме преследва дълго време и което бих казал, странно е да си замисли човек, че един от най-ранните му спомени е свързан точно с страха. Та, много ми се иска днес да започнем да си говорим точно за това, за страха, по какъв начин науката гледа на страха и как страха присъства в нашия живот. И според мен Светлина, ти би могла да укъпеш в светлина тази тема. Най-добре. Васко, благодаря ти. Ами... Малко като нещо за рефериране към твоята история. Да, в ранните ни истории винаги са свързани с много емоционално натоварени събития. Дори да са преди възрастта, когато имаме така думи за това, което ни се е случило. Иначе страхът е много полезна и базова емоция. Тя има за цел да ни предпази от някакво застрашаващо събитие. И ние да се подготвим, да сме в състояние, в което да можем или да се сбием с това, което идва като опасност, или да бягаме. Аз бягах доста. Да. Единственото нещо, което е патологично, е когато човек остава застинал в нещо подобно на ступор, и тогава страхът всъщност не може да си изпълни функцията. Страхът е интересен и много такъв един от най... Сега той е доста неетичен от гледна точка на настоящото разбиране за онова какво е позволено в психологическите експерименти. Един експеримент, който е доста известен в, може би, във всички учебници по психология седи. Експеримент е наречен Малки Алберт. За бебето ли беше това? Да. Малки Алберт всъщност е бил 11-месечен, когато Уотсън и Рейнър, неговата асистентка, правят този експеримент в Джон Хопкинс в Америка, в клиниката. И всъщност това е експеримента, който се показва, че страха може да бъде научен. Тоест, ние може да се кондиционира страх по подобие на класическото кондициониране, което е правил Павлов с кучето. И всъщност в този експеримент първо се установява, че Алберт, това не му истинското име, както вече се знае, след около 7 години ресърч, в който се установява, сега има с много голяма сигурност знание за това как се е казвал Алберт. Казвал се Дъглас, най-вероятно. 100% Уха. Сигурност няма, но се знае, че вероятно е Дъглас. Той като бебе е бил така доста отпуснато и едно бебе, което не плаче често. И всъщност така е бил избран, защото майка му е работила в болницата като... Сега не съм сигурна точно каква е добрата дума. Значи тя на английски е wet nurse, жена, която си е продавала, давала е карма за другите деца, които okay. са били в болницата. И всъщност Алберт първо се установява, че той е нормално дете и така нататък.
и няма страх нито от плъх, един бял плъх е всъщност обекта, на който се кондиционира. Пуснали като... са му жив плъх, жив дъщъка плъх, при бебето. Да, към бебето. И бебето всъщност проявява така голям интерес към плъха, пипа го, експресията се вижда, че това всъщност и един от първите експерименти, който е така, Уотсън е получил субсидия от университета, която е била тогава голямо събитие, за да може да се снима. А всъщност това става, извинявай, че те прекъсвам, началото на 20 век. 1920-та. Okay. Или 19-та и 20-та направен експеримент, тъй като самия Уотсън не е водил бележки, нали, не го е вълнувал на 8 месеца и 23 дни, че е изследвал самия Албърт, но не го е вълнувало кога е роден Албърт. Нали, човек е гледал да си направи така. И той си гледа своя интерес. Той си гледа своя интерес. Има обект едно бебе, нали, то е живо човешко същество, но и то не се страхува нито от плъха, нито от зайчета. Живо зайче се води, живо куче се води. Малко Уотсън го води така като на цирк с дигната. Това може да се види в интернет, между другото, самия експеримент. И първо се установява, че детето няма страх към тези обекти и за да си проследи теорията, хипотезата, че всъщност страха може да бъде приучен към страх, в следващия момент, към всеки опит на Албърт да докосне плъха, отзад Уотсън се е скрил и върху един метален прът с един чук издава ужасяващ звук. И всъщност силните звуци са нещо, което е така програмирано в нас да предизвиква страх. И сдвояването на обекта плъх, този нали, беличък плъх с звука, след 6 опита се установява, че всъщност Албърт почва да се страхува, което се вижда по лицевата експресия на детето. Той се опитва да избяга, те продължават да му дават плъха, за да са сигурни, че нали, това нещо е... вече е кондициониран страха. Това, което се установява в последствие, е, че освен, че Албърт е приучен към страх, страха се генерализира, такъв е термина, който се използва, нали? Не е най-красивата дума, но така е останала в психологията, към кучето, заека, меки други такива космати предмети и включително самия Уотсън си слага една маска на дядо Коледа. Ние днеска нямаме маска на дядо Коледа, имаме друга. Нашия дядо Коледа идва с брадва. За да се покаже как всъщност страха се пренася. И... А т.е. дори брадата на дядо Коледа, тъй като е бяла и така пухкава, създава същата реакция. Уау. На избягване. Това, което е нали, неетично, е, че в последствие този експеримент е важен, защото ни показва как страха може да бъде научен. Дава и посоката за лечение по-нататък, което се използва, като нали, постепенното сблъскване с обекти, които предизвикват страх. Сега при Албърт е проблема, че това декондициониране не е случено. И всъщност имаше големи спекулации за това какво се е случило с малкия Албърт, дали той не е умрял вследствие на това, което му е причинил Уотсън и Рейнър, които са му причинили. Това, което сега се предполага с много голяма сигурност, е, че всъщност той е починал няколко години по-късно вследствие на заразяване с менингит. И е починал като дете, но нали, историята не е, тя е трагична, но се предполага, че не е трагична от... Да, следствие не на експеримента. Експеримент. А да. Всъщност, т.е. Уотсън не е отделил време след това, за да третират малкия Албърт или Дъглас, така че да се отучи от този не, страх. Не е отделил време. Сега тук се намесва една друга история, която е по-скоро малко като клюка. Рейнър, неговата асистентка, то не се предполага, защото те последствие той се развел, с жена си се оженил за нея, но са били в любовна връзка и имало скандал. Така че... фокуса тогава, нали, дори не е имало, 20-та година не е имало етичен кодекс в Американската психологическа асоциация. Така че, нали, говорим за такъв тип време. Когато... Еми то такива експерименти, даже 60-70-те години с Станфордския затвор и така нататък, все известни психологически експерименти, знаем, че в момента никога не биха се случили. Да. Аз
ако трябва да си спомня някаква лична история за декондициониране, както ти го наречи това, беше една приятелка, която има куче. Всъщност в общуването с това куче някакси дълги години след като този страх вече беше доста вкоренен в мен, видях, че няма чак толкова от какво да се страхувам. Въпреки, че наскоро пък попаднах на... Има едни детски, не детски, те са кучешки площадки, едни заградени пространства, в които хора си пускат кучетата, някакси се озовах там и изведнъж като едни 20 кучета, някои от които бяха високи, може би така, почти до гърдите ми, от тия огромните кучета търчат около мен и ми се радват и всичко се почувствах малко като Мейсън Върджър сред свинете. Ако сте гледали, нали, почитатели на добрия хорър. Говорим си за страха като нещо, което ти казваш. Това е съвсем естествено за нас, въпреки че може и да бъде придобито, т.е. не е задължително да се страхуваме. Всъщност ние можем ли по природа да се страхуваме от нещо? Т.е. да се родим с някакъв вграден страх? Ето това, което спомена за блъскането с чука по тръбата, силните звуци. Това като можем ли да приемем според теб, разбира се, този, не знам, този сигнал като някаква форма на първичен страх или нещо подобно? Със сигурност. Това, което се знае, е, че при бебетата нормативно около между 6 и 8 месец се появява страха от непознати. Нали? Това е важно така в от гледна точка на психология на развитието. Аз лично се радвам, когато, нали, и радвам се и за моето собствено дете, когато това го забелязвам, че те се страхува от непознати, защото това е сигнал, че вече има фигура, която дава сигурност. Вижда се и при, нали, при маймуните, когато са правени изследванията върху привързаността, първо са правени с маймуни. Така. И маймуната, която влиза в непознато пространство и няма обекта, който дава, който е сигурна база, нали, в такъв... В този военен термин, който Болби използва, нали, някъде където може да се сглушиш и да си абсолютно защитен. И което е и психологическо преживяване, за да можеш в последствие да излезеш и да изследваш средата. Ако това не се е развило, т.е. ти нямаш такъв обект, всички могат да бъдат и значително източник на страх и съответно да се стигне до това, възможно да се стигне до това поведение, което говорих в началото, човек да бъде парализиран. Другия проблем обаче, такъв много интересен, поне за мен е проблем, е нещо, което е липсата на страх. Мисля, липсата на страх, когато... Защото страхът трябва да ни предпази от ситуации, които са заплашителни, рискови за физическото оцеляване. След това се, нали, се принася и момента, в който емоционално заплашителни стават ситуациите. И ние пак така тогава идва и, може би, момента за тревожност. Тоест, няма пряка заплаха, но аз си фантазирам, че нещо потенциално ще бъде за мен доста така, ще се създаде голям дистрес. И това е, което и сега да го свържа малко с твоята история. Ти си вярвал, т.е. твоето, в тебе е имало едно вярване, че все едно всички кучета така ще действат. Нали? Това е надценяване точно на последиците. Да. И което е много характерно за тревожността. А при страха, нали, има ли мечка или няма мечка, най-общо казано. И какво би било, ако мечката е, образно казано, родителя ми, който се прибира вкъщи всяка вечер и тази система се активира, нали, постоянно и седи едно състояние на стрес. Но тук малко се отплеснах, аз исках да говоря за липсата на страх, ама това може би после да го говоря, нали? То липсата на страх, тя е обвързана в крайна сметка и с тази тема, която захванахме, защото ето ти казваш, страха не е само нещо негативно. Нали, страха е обикновено нещо, което избягваме. Никой не иска да го е страх наистина. Да. Дори хората, които се събират да гледат заедно някой хорър филм, или може би има и таки, които и сами си пускат някой хорър филм и не искат после да си тръгнат от стаята с ковани, може би от ужас, кой знае. Са хора, които по някакъв начин, не че искат да ги е страх, те търсят нещо друго в този страх. Но ти кажа, той не е само нещо негативно, не е само нещо, от което страним, то е нещо, което в крайна сметка го има с причина. И причината е да знаем коя ситуация за нас е ситуация, която би ни причинила болка, неудобство, каквото и да било, и да страним от тази ситуация, да бягаме от нея. За липсата на страх. Липсата на страх е всъщност нещо, което се наблюдава в изследванията, установено като една от характеристиките на психопатните личности. Като сега, тук седи малко... Дълги години имаше дискусия в научните среди дали това има място. Въобще липсата на страх, защото трудно се разбира като нещо толкова негативно, социално неприемливо. Нали? Всъщност, да не ме е страх...
вероятно другите малко ще ми се възхищават. Доста е машкарско. Доста е машкарско. Със сигурност. Да. Дори в част от статиите това се наричаше като все едно индекса на Джеймс Бонд. Особено нали, за мъжете. Влизаш някъде, ти си доминантен, ситуацията не те притеснява, можеш да поведеш другите и да така, да си авантюристичен също. Всъщност в тая липса на страх има надценяване на собствените възможности и влизане в... Нали, все едно като да не можеш достатъчно добре да прецениш адекватно това, което ще дойде като последици, които са не само за тебе и може би и за другите, вероятно да нараниш другите, защото това, което се знае, че то е свързано и с садизма, и освен с психопатията, както го казах, и в елемента, който е да доминираш другите. Аха. Нали, смисъл, мен не ме е страх, аз ще направя неща, които са вълнуващи, ключово също, нали, вълнуващи като тази възбуда, не в смисъла на сексуалната възбуда, ми така нещо да е наистина exciting, violent thrills да има. Това е такова особено, защото се вижда още в много ранна възраст, когато, примерно, децата не това, което ние знаем от изследванията, че децата постепенно различават дълбочина, височина, колко нещо е потенциално опасно, но има някаква група деца, които нещата, които са страшни за другите, не са страшни за тях. И те се впускат в опасността и опасността е всъщност нещо, което е като обратната страна на досадата или на еднообразието, и действително носи и обратната страна на скуката. Нещо, което е наистина носи тази възбуда, този ексайтмент по някакъв да, начин. Да, значи не е просто това дете има по-висок прак на това, кое е страшно и не, ами понякога може да бъде индикатор за нездравословно състояние. Със сигурност, да. И говорейки за нездравословно състояние, не знам дали само нездравословно, е време да включи Благодарите. Да, частото направо много дълго. На мен ми е безкрайно интересно да слушам Светлина, така че всичко е окей. Да, Светлина спомена за две отношения към страха. Страх ни е от нещо, без значение дали естествено идва или сме възпитани в него и не ни е страх, нали, липсата на страх и наличието на страх. А за интереса към страха, това нещо има, нали, има нещо в страха, което все пак ни привлича. Затова имаме така брутална индустрия на хорора и в литературата и в киното. Изобщо е нещо, което влече към себе си по някакъв начин. Ами то всъщност на практика ми е индустрия към човешката природа, защото всеки един от тези аспекти, характерови черти ли ще са, емоционален диапазон ли ще, всяко едно от тези неща всъщност е палитрата на това да бъдеш човек. И когато стана дума сега, че страхът всъщност е неприятно чувство, но полезно чувство, това важи и за болката, това важи и за трагедията, тъгата, нали? да си в едно ужасно състояние, е наистина кофти, но то е аспект от човешкото. И всъщност много често това да е индикация за проблем, който трябва да бъде решен по някакъв начин. Ако той ти се случва на практика, ако ти в живия живот страдаш, това е наистина неприятно. Трябва да вземеш някакви мерки, за да коригираш това, ако си способен. Ти сам или чрез някакви хора около теб. Ако е в контролирана среда, ако е форма на симулация, или на някаква интерпретация чрез изкуството, може да бъде някаква форма на подготовка, може да бъде някакъв симулатор, в който образно казано се озоваваш, предизвикваш тези емоции. Тези емоции не могат да те наранят пряко, но ти можеш да ги изживееш временно. В някакъв определен момент ти можеш да ги почувстваш дори. С емпатия към герои или чрез отъждествяване по някакъв начин. И това според мен е ценно по две линии. От една страна е ценно за хората, които създават такъв тип изкуство понякога, защото той има много силна такава автотерапевтична функция. При мен се е случило работи наистина. Ти осъзнаваш някакви неща, даваш си сметка за някакви неща и може би дори стигаш до изводи как да решиш определени проблеми. И от друга страна е полезно и за аудиторията, защото създавам някакво усещане за припознаване, някакво усещане за аха, окей, това се случва на този герой, може би един ден, ако аз съм изправен пред нещо такова, ще съм най-малкото емоционално достатъчно подготвен, за да взема възможно най-рационалното решение. Това не означава обаче, че изкуството е някакъв заместител на реална терапия и на реална на комуникация с хора. В никакъв случай не може да бъде. Не може да бъде и не бива да бъде. Не бива да бъде използвано като обяснение защо хората, по-скоро като оправдание или нещо такова. То обяснява интереса. Не може непременно да ти излекува, но може да ти помогне според мен. Много често тъжната музика помага на тъжни хора. И много често ужасът в един филм може да подейства като някакъв катарзис. Може да бъде, разбира се, и форма на чисто развлечение,
когато питат Куентин Тарантино защо има толкова много кръв и насилие в твоите филми, какво искаш да кажеш това, какъв е подтекста, неговият отговор е всъщност много прост и много, много честен и всъщност аз много мога да го разбера. Той казва, причината, че е адски забавно. И всъщност това забавление, това влакче на ужасите, не случайно хората са обсебени не само от хорор филми, те са обсебени от рола костери, от всякакви ексайтментс в живота си. Това може да бъде всъщност удоволствие по един начин и смятам, че може да бъде и форма на отдушник. В този смисъл не трябва да се тревожим, че имаме интерес към такъв тип по-мрачни аспекти на изкуството, защото това е интерес към нас самите и към нашата собствена вътрешна природа. Това изкуство е форма на огледало и оглеждайки се в него, ние може да видим някакви грозни неща, но все пак малко и много ще научим повече според мен за себе си. Затова смятам, че не трябва да се тревожим, че има интерес понякога към тревогата. Да, те всъщност доста родители, поне така аз израствайки това съм го наблюдавал, защото и моите родители са ме питали, може би вие сте имали същите разговори с вашите за по същия начин, например, на насилието се гледа. Защо играеш видеоигри, в които има насилие, защо гледате филми, в които има някаква форма на насилие, кървище и така нататък. Включително за страшните филми, нали, те винаги са били едно много интересно табу. Вие помните ли първия ви сблъсък с, да речем конкретно, нека да е закиното, че просто е удобна тема. Аз изпомням веднъж на село на един е толкова голям черно-бял телевизор, сигурно съм бил 8-9 годишен, 11 часа вечерта, някакво време, в което отдавна е трябвало да съм заспал и даваха Хищника с Арнолд Шварценегер, което изглеждаше потресаващо страшен филм и колкото ме беше страх, два пъти повече исках да надничам и да гледам някои сцени, след което да се скрия, нали, веднага и да избягам от това нещо. Той е добър пример, защото Хищника започва като един жанр и поетапно се превръща в наистина страшен филм. Всъщност, мой първи сблъсък беше с филми като Челюст и Пришелецът. Аз имах щастието да ми обясняват какво е това, което виждам. Баща ми обясняваше тук така, има специални ефекти, има кукла, това не е истинско. И въпреки това мен беше страх, обаче ми беше и интересно. И смятам, че е полезно, когато имаш средата, която може по адекватен начин да ти обясни нещата. Не просто да бъдеш хвърлен в някаква такава среда, културна или друга, а да имаш някакъв комуникатор, някаква такава авторитетна фигура, не авторитарна, авторитетна, която да ти обяснява неща. Това е полезно, защото иначе може да се загубиш и може да се дезориентираш. Помага ли ни всъщност да говорим за страха, за да се справяме с него? Със сигурност, нещата, които ни тревожат, ако ние не говорим за тях, те остават в нас по някакъв начин като блокирани или напълно изтласкани, а колкото ако са изтласкани, нямаме достъп все едно до части от нас. Ако са потискани, тогава малко трябва да си го представим, все едно имаме един буркан, който през цялото време натискам, за да не стигне това съдържание до мене, което хаби огромна енергия. Сега като пита вас, кои се сетих за моя спомен и той беше със 100. Охо. Беше ужасяващо. Мисъл наистина беше ужасяващо и аз бях при баба ми, беше много тъмно и толкова много ме беше страх. След това дълго време не можех да влизам в банята. В смисъл, като влизах в банята, очаквах, че отмивката ще почне да излиза кръв. Не знам дали, не съм сигурна колко от нещата са останали наистина сцени. Сега мисля, че филмът вероятно толкова добре е направен, че пак ме е страх да почна да го гледам новия. Не знам дали е. Хубав ли е новия или не? Като заснемане, като направа е хубав, но не е много добър филм, особено втората част. Но стария то, аз не смятам, че и стария е много добър сега, когато го гледа човек. Но тогава, когато го гледах и аз, и мен беше впечатлил. Сцената в банята е много ефектна дори и сега. Освен това, сцената в банята е свързана с детската част от историята. И там нещата са се получили много добре. Освен това, образа на Пеннивайз е страшен, защото може би и Жокер е страшен и много други. Когато някаква човешка фигура носи на лицето си изкуствена усмивка, това винаги е страшно. Да. Много споменахме няколко пъти децата в цялата работа. И то може би аз отворих тази тема, започвайки с детска история, която е свързана с страха, но децата, освен много да се страхуват, също така са и източник на страх много често изобщо в тази хорър култура, нали, която се е създала. Защо се получава така, че децата конкретно са ни...
Ами защо ти имаш сблъсък на крайности и всъщност не случайно при 60-те и през 70-те основно имаш... По-късно също се появява това с по-тинейджерски истории, но когато детето е проводник на злото във филми като Поличбата или Заклинателят, ти всъщност имаш един невероятно силен драматичен сблъсък между невинното и между покварата и виждаш всъщност раздялата с невинното. Едно беззащитно, едно момиче на 12, което минава през такива емоционални и дори физически трансформации, които бележат края на невинността и някаква форма на израстване със сигурност, но и много, много силна травма за това дете. И това е страшно и може да се отъждествиш с него, защото тя драмата е всъщност семейна и човешка, въпреки свръхестествения елемент. Свръхестествения елемент е, разбира се, някаква лампа, която ти свети в лицето и ти привлича вниманието, но всъщност човешката драма заради нея оставаш и заради нея гледаш и заради нея си съпричастен. И това се експлоатира много от различни филми и книги, но смятам, че при тези два, които споменахме, работи като художествено произведение. Да, си спомням и Сиянието с двете близначки, нали, което да. Създава още повече в един странен... Сиянието, между другото, е интересен пример за някаква само психоанализа, може би, на самия Стенли Кубрик от една страна, но преди това на Стивън Кинг, защото филма на Кубрик е много различен като послание и като теми и може да се разглежда метафорично всякак, защото е много символен и може отворен към интерпретации. Но роман е много конкретен и романът всъщност показва страха на един млад баща да се провали като родител. И всъщност това е неговия страх, който той го интерпретира чрез тази книга, в която един баща се превръща в чудовище и напада семейството си. Да. Ние, като говорим за деца, мисля, че Светлина, не мога да не те питам. На теб това ти е конкретна, доста експертно, добре разучена тема, нали така? Свързана с децата, обаче конкретно и за психопатията, защото той страха може да идва и ужаса, може да идва от много различни източници. И аз мисля, че след като споменахме психопатията, в рамките на един разговор няма как да изговорим. И свърхестествения ужас, ужаса от животни, ужаса, нали? Но ужаса от другия човек винаги е бил една особено силна форма на създаваща страх, така, култура или ситуация, нали, самата мисъл, че идва някой извънземно там и ще ти направи нещо, ще кажеш, нали, извънземно. Вероятността е доста по-малка, нали? Да. Така. Обаче мисълта, че съседът ти може, нали, да почука с брадва на вратата ти някакси, или да светнеш лампата, отивайки за вода, минавайки през къща ти, изведнъж в отьола ти да има маскиран господин, който те очаква. Съвсем, говорим за съвсем различно нещо. Когато човека е истинския същностни и 100% проводник на това зло и на създаването на такъв силен страх, няма как пък да не ни бъде интересно и от научна гледна точка да видим как стоят нещата. Ти си изследвала въпроса за психопатията. Да, основно в юношеска възраст, въпреки че и в проблемните личностни черти в по-ранна възраст също, като маркери, тъй като така не се смята за много окей да се говори за психопатни характеристики извън научната област при деца. Така че да. И какво... Разкажи ни нещо интересно за това нещо, което бихме искали да знаем, но може би сме чували, не сме сигурни в него, може би никога не сме чували. Ами, аз мисля, че целият интерес към психопатията, то е в, точно именно в това, което като че ли днеска ни е основна тема. За това как има някакви хора. Сега, основното разбиране съвременното върху науката седи в това, че става въпрос за дименсионални личностни черти. Т.е. това не е някаква категоризация, както било преди в предишните издания на диагностичния и статистически наръчник на психичните заболявания DSM. Така. В DSM-5 има вече един модел, който е такъв дименсионален на патологичните черти. Малко се повтарям. Та в него се смята, че повечето хора имат, се намират едно в един или в другия край на определена черта. Тоест всички ние имаме някаква, вероятно, може би ще е ниско или средно, или еди какво си ниво на психопатия, или ниско, средно, или еди какво си ниво на всекидневен садизъм. Демек е с някакъв спектър. Ние се намираме някъде там. Ние се намираме някъде, който е такъв различен и в констелация от други личностни черти, да им получаваме така различна, максимално с една точна картина на всеки един от нас. Това сега забрави, защо тръгна да го говоря. Може би беше тръгнала да ни споделяш някакви по-интересни работи. Аз не мисля, че всеки очаква да се намира на такъв спектър. Това, което исках да кажа, защо ни е интересен психопата по принцип. Да. В него има нещо, което е като да
хем е близко, хем е далечно. Нещо, което е възбудата, нещо, което се опитваш да разбереш защо тези хора, които, нали, успешните, които са много, много чаровни, именно това е от тая липса на страх, които са много дръзки, които са много умели да водят разговор, да печелят симпатии, да печелят последователи, да управляват големи групи так, хора. Са безкрайно харизматични хора. Много харизматични хора. И мисля, че тази характеристика идва от липсата на страх, в комбинацията с това да искаш да доминираш. А иначе другото основно нещо е тази липса на емпатия, мисля, че и Благой спомена в началото, нали, която е не се интересувам ти много как се чувстваш. И аз се вълнувам повече от моите собствени цели, които са различни при садизма и при психопатията, и което е някакси така като едно ядро, което седи винаги налично. Другото нещо, което е характерно, е нещо, което е като да не можеш добре да си контролираш импулсите. Поведението ми е сега на момента. Пия ми се бира, ставам, отивам пия бира. Не ме интересува, че тук, примерно, в момента са събрали 20 човека и ние трябва да говорим за нещо или че някъде някой ме чака. И нали, това в екстремния си вариант излиза, в екстремния криминален вариант би изглеждало като така. Минавам с колата някъде, виждам едно симпатично момиче, което е 12, 13, 14 годишно, облечено в моето преживяване. Много предизвикателно и тя ме гледа провокативно и всъщност тя ме предизвиква. И това, когато съчетае с, нали, тази невъздържаност, сега искам да получа това. Това ще бъде против волята на другия. В мене няма този отклик. Това е много готино, защото пък създава ето отново едно противоречиво състояние. Сигурно ще се съгласите, че от друга страна пък на тези хора се гледа като на много методични и много контролиращи. Значи те всъщност са първични за себе си и трудно контролират импулса си, но пък, що се отнася до манипулация на средата, останалите хора, като цяло се оказват пък много по-добре справящи се от средностатистическия човек. Ето тук пак е едно противоречие на свръхконтрол и липса така, на контрол. Така, да. На едно място. Именно това е едно от интересните неща в психопатията за мен, защото някои от психопатите са такива, които са импулсивни, по-трудно контролират, но има други, които успяват по-добре да контролират. Тук е като разделението, кой е успешен, аха, и кой е онзи, който ще бъде лесно заловен или който ще влезе в сблъсък за закона или ще бъде разобличен. Малко другия ще бъде като че ли ще си постига целите, може би не винаги през толкова ясно насилие, а то ще бъде така по-субтилно, не винаги пасивно, те не са пасивно агресивни. Те са си много проактивно агресивни, но може да бъде много добре замаскирано или през позицията на някаква позиция на власт. Някаква прецизност, mm-hmm, също така, защото те може да не изпитват страх по начина по който ние, но те, те могат да бъдат предпазливи. Mm-hmm. И точно това, което и ти спомена за повърхностния чар, манипулативността, тази убеденост, че те понякога могат дори да изтълкуват погрешно един поглед и всичко това и да оправдаят себе си. Те много от тях оправдават себе си, между другото. Но е нужно така наречено, нали, модус операнди. Нещо, което някаква система, колкото е по-добре прецизирана тази система, толкова е по-успешна тяхната кариера, като психопати. Но при много от тях го има. Интересното е, че някои от тях, всъщност повечето от тях обвиняват общество, индустрия, развлекателна индустрия. Тед Бънди обвинява порнографията за това, че е изрод. Но същевременно той, макар да е бил изключителен садист, той е бил привлекателен мъж, mm-hmm, чаровен, много културно поведение имал е личен живот и същевременно е бил това, което е бил. Но той, когато е заловен, казва: да, порнографията ме сбърка. Има обаче един интересен случай. Аз не мога да кажа, че съм фен, защото би прозвучало странно, но изпитвам някакво, да кажем, уважение към Джефри Дамър, не за друго, защото той е един от най-интересните от знаменитостите серийни убийци, защото той има доблестта да каже, че ако трябва да обвинявате някой за престъпленията на Джефри Дамър, това е Джефри Дамър. Той е по-скоро изключение от това правило и той поема отговорност за това. Той казва: да, аз знам, че проблем е в мене, да, на мен не ми е мъчно. И от една страна, може би ми е мъчно за тия хора, но аз би го направил отново, не бих се замислил да го направя отново, добре, че съм в затвора. И в крайна сметка казва и нещо друго, което е много интересно. Той казва: аз не бях повреден като дете, аз нямах тежко детство. Един човек като Андрей Чикатило, който е бил системно малтретиран и унижаван от собствената си майка, нормално да развие някакъв антагонизъм към женски образ, да свързва сексуалността. Да, имаме добро обяснение за това.
сексуалността да бъде по някакъв начин свързана с насилието. Но при Дамър това го няма. Тоест има и отделни случаи, при които можем да научим всъщност повече, защото той е по-искрен. Хора като Бънди не могат да бъдат искрени, те са манипулативни, дори когато са в арест. Това е много интересно. Ти се занимаваш и професионално като писател с темата за страха, ужаса и... Както обичам да казвам, дали съм професионален писател, само времето може да отсъди. Ако след 100 години някой е отворил моя книга и казва, ей, това не е лошо, значи съм се справил. Но истината е, че да, аз имам интерес към това и то сега стана дума, че хората имат някакъв почти нездравословен интерес към серийните убийци. Го има при мен, аз обичам тази тема в изкуството, но аз се интересувам и от реалните хора и ми е интересно какъв тип биография си има и какъв тип поведение. Голяма част от това е било проучване и за книгата, която бях написал по тая тема, но истината е, че това е докосвано до табуто. Табуто, което някои хора правят нещо, което на нас ни е забранено. Ама на нас не ни е забранено само защото закона ще ни накаже. Нали, аз не бих наранил човешко същество, защото имам някакви спирачки да го направя. Разбира се, извън закона. Точно така. Не, че понякога не ми е хрумвало. Нали? Може някой да те ядоса и да си кажеш, това искам да го удуша. Ти обаче не означава, че ще го направиш наистина. И ако имаш шанса да го направиш, най-вероятно няма да го направиш. Тоест, ти се докосваш до едно твое аз, което би го направило. И това е интересна игра, интересен флирт с забраненото. И затова може би от една страна нас ни е интересно да се интересуваме от серийни убийци, защото се интересуваме също, както стана и по-рано. Ние се интересуваме от себе си. Интересуваме се от своята сянка, от своята тъмна половина. А колкото до това, дали някакъв начин реалните случаи са ни повлияли, много са ни повлияли. Много ми е интересно, защото смятам, че един герой, който е с такава характеристика, трябва да бъде достатъчно убедително развит и той да отговаря на тези критерии за психопатия, не защото са задължителни, а защото са верни. Те обикновено са такива. И е хубаво да си прецизен, макар че герой, който аз описах, беше по-скоро комбинация между няколко различни персонажа, но той съдържа в себе си много от Тед Бънди. Има ли това, което исках да те питам, което ми е интересно, има ли една такава спирала на интереса, в която се усети, че докато правиш ресърч, ти става все по-интересно и по-интересно, някакси затъваш надолу в тая тема? Благодаря ти за този сугестивен въпрос. В интерес на истината, преди години написах една статия за връзката и по-скоро за липсата на връзка между реалното насилие и изкуството. Тоест, тезата на тая статия беше, че изкуството се влияе от насилието, но насилието не се предизвиква от изкуство. Ти можеш да извършиш някакво престъпление, вдъхновено спасителя в ръща, но не Джером Селинджер трябва да бъде обвиняван, най-вероятно трябва да бъде обвиняван и твоите родители, или твоите гени, или някакви други обстоятелства, които са много по-ранни всъщност. Докато пишех тази статия, се зарових в биографията на Чикатило, попаднах в някакви тъмни интернет страници, където имаше страшно много архивни снимки на масови гробове на деца и прочие. И в един момент съзнах, че това ме натоварва прекалено. Тоест, научих много ценни неща за човека, за това какво е било разследването, но беше малко в повече. Аз нямам никакъв проблем да гледам кървища, когато са художествени. Имало е случаи, когато съм наблюдавал записи на нещо, което е реално насилие, по една или друга причина, дали ще е някакъв репортаж или нещо, и осъзнавам, че имам праг на търпимост, което е хубаво. Това говори добре за мене, но въпреки това прага ми все пак не е чак толкова. Не знам, нисък ли е, висок ли е. Абе, все пак ми е интересно. Все пак е интересно. Да, защото на мен винаги ми се е струвало, че именно заради това очарование в техните личности, то не се изразява само в начина, по който те се материализират в света. Тоест не е нужно да са в стаята, за да бъдат очарователни историите за тях. Защото ти четеш за един човек, който много често се... Това, което според мен привлича също, което каза и ти, Светлина, безстрашието и така нататък, то е едно безстрашие да нарушиш едни закони, които ти не можеш да си представиш, че ще нарушиш. Тия, които не са човешките закони като правото, а законите, които са някакви морални, чисто природни закони. Нали. На никого не му е лесно. Може си помислиш, че сега той тук, нали, как ме засече, е, сега бих станал и бих го пребил, бих го разстрелял, бих направил не знам си какво. Но всъщност, ако се сблъскаш с истинско такова насилие в живота си, чисто органично ти приемаш по съвсем различен начин това нещо. И все пак да не забравяме, че на теория така, на практика ние не знаем как ще реагираме. Истината е, че крайното насилие може според мен да бъде оправдано само като форма на самозащита. И предполагам, че ако си много силно покрусен от някаква случка, която се случила на теб или на твой близък, ти може да оправдаеш такова нещо и като форма на наказание, макар че там вече е спорно доколко е редно. Но иначе в ежедневието си, колкото и не си иска, и разбира се, се е случило да се сбиеш, примерно с някой поради някакъв конфликт, но ако зависи от тебе или поне ако зависи от мене, да убиеш човек е все пак е някаква граница, която смятам, че в ежедневието си повечето хора не биха преминали, което е хубаво.
Точно така. Аз затова мисля, много добре свидетелства, леко ще се отклоня, нали, ще ми позволите това нещо, много добре свидетелства еволюцията на войната, как изглежда войната в ден днешен. Способността ни с натискане на копчета и мигащи светлини да изчезват, нали, от някъде, прави убийството на други хора много по-лесно, защото непосредствено ти да си някъде на фронта, да трябва да стреляш по някого, не дай си Боже, ръкопашен бой, нали, ножове, душене и така нататък, това... Едва ли много хора могат да го понесат? Не знам къде някъде бях попаднал на една информация, че в крайна сметка проучване покрай военните конфликти показва, че 70-80% от войниците имат много сериозен проблем с това да стрелят изобщо, или ако стрелят, нали, се целят на високо или някъде настрани, с надеждата, че те няма да са хората, които ще го отнемат този живот. Изведнъж се появяват едни такива странни хора, също хора като теб, четеш, работата му е била секретар или работата му е била аниматор на деца и така нататък и така нататък. И изведнъж този човек си позволява някак си да прекрачи тая граница, без да има каквито и да е задръжки, свързани с това, което ти можеш да си го помислиш, да го гледаш на филм и така нататък, но помислиш ли си, че може да стане наистина, то започва да ти се върти свят. Аз не попадал съм, за съжаление, в тази по-мрачна част на интернет, също в която има разни документални материали, включително покрай Ислямска държава, да речем, някакви разстрели, дори на видеоклип. Колко филми съм гледал с насилие, с войни, кървища, убийства, Куентин Тарантино и така нататък. Но да видиш едни обикновени хора и да знаеш, че наистина те са разстреляни от други обикновени хора, е далеч по-ужасяващо. И въпреки това, насилието продължава да се възпроизвежда много често в изкуството по някакъв начин. И, нали, ти казваш, Благой, действително така е. Насилието може да намери своето място в изкуството. Изкуството рядко може да бъде същински вдъхновител на насилието. Може да бъде конкретно, нали, последното спусъче, което трябва да бъде натиснато, но няма, гледайки Герника, примерно, да си кажа, вау, тази картина ме инспирира, е сега да отида и да убия съседите си или нещо подобно. Това означава, че аз предварително вътре в себе си съм имал нещо повредено. Докато от друга страна пък виждаме насилието в изкуството в всичките му форми на изкуство. Аз ви споменах по-рано, като си говорихме нещо, което може би не всеки се гласи, че е насилие, Благой ги нарече серийни убийци на тъпанчета, ако не се лъжа, нали? Такива музикални стилове, в които има просто много насилствено крещене, брутализъм и нещо подобно. Но това се продава. Хора го харесват, хора се чувстват добре, хора се чувстват спокойно, докато слушат такава музика. В същото време пък много често хорър филмите употребяват класически постановки и класическа музика за свой фон, нали? Слушаш една такава спокойна, бавна, приятна песен, докато гледаш как Ханибал Лектър реже главата на някого и така нататък и така. Нали, това са все някакви такива отново много странни начини, по които изкуството успява да се преплете с това насилие. Но самия факт, че ние продължаваме да го бълваме и бълваме и бълваме, ме води към една друга тема, която Светлина загадна малко по-рано, за садизма. Mm-hmm. Всъщност, психопатите садисти ли са, не са ли садисти? Не винаги. И какво представлява садизма? Какво може да ни разкажеш повече с него? Защото ето това примерно е тема, от която аз абсолютно нищо не разбирам. Аз знам, че ти си правилният човек. Добре. Това беше комплимент. Добре. Благодаря. Садизма също ми е много интересен. Тук малко може би трябва да си... Аз съм си го задавала този въпрос, защото са ми интересни всички такива тъмни неща. Друг път ще го дискутираме това. Всъщност в садизма ключовото нещо е удоволствието и възбудата от причиняването на вреда, болка, независимо дали тя е физическа или емоционална, психична на някой друг. Това може да се случи през унижаването, подигравки, такова поведение, в което да се доминира над другия, което може да е връзката с психопатията. Обаче психопата не го прави, защото му е много приятно като цел, което е целта на садизма, а го прави, защото иска да постигне нещо, т.е. има някаква инструментална цел. Или просто, да, трябва му нещо, аз си го взимам. Докато садиста би унижил, би нанесъл болка, за да изпита това удоволствие. И то удоволствие и възбуда от чуждото страдание. И сега тук седи въпроса колко добре психопатите и садистите различават страха на другите. Смята се, че, нали, имат дефицити в тази област. То е свързано пряко с емпатията. Нали, не мога добре да го оценя. Интересното обаче е, че когато се изследват сексуални садисти, такива, които са били криминално проявени, те надценяват чуждото страдание. Тоест чуждото страдание им действа като някакъв мотиватор допълнително да продължават да, след едно допълнително да причиняват болка.
Докато в масови извадки за това, което казах за всекидневния садизъм, се смята, че хората подценяват това, което другите преживяват. Което малко пак вързано с това, което каза Васко за отговорността. Нали, когато е бомба или когато е някъде си там, имаме някакви колатерални жертви. Нали, те не са живи хора, ние не ги виждаме. Никога, да. Нямаме досег с тях. А когато го правиш наистина, тогава е различно. И тук е връзката с тези форми на садизъм, които се наричат викарен, т.е. когато е през представител или по някакъв начин заместителна, това може да бъде гледането на тези на филмите, видеоигрите, които са различни като степен на влияние за предсказване на всекидневен садизъм, от това да гледаш клипчета, в които има реално насилие. Мисля, когато гледам клипчета, които някой има катастрофа и там вадят жертвите, или пък такива, които са, нали, крайните с обезглавяването, това е много по-близко до поведенческите форми на садизма, отколкото гледането на Game of Thrones, например. Mm-hmm. Нали? Да, даже има един цял жанър, те се наричат torture porn филми, в които всъщност те не са непременно порнографски, макар че понякога дори и сексуален натурализъм има в тях, но те се фокусират върху мъчението. Има много такива филми през 60-те, не толкова, но основно през 70-те, 80-те, дори сега се проявяват такива филми. Повечето от тях според мен нямат кой знае каква художествена стойност, но те може би наистина задоволяват някакъв такъв тип страсти. И смятам, че това не е проблем по принцип, ако това е твоята необходимост да задоволиш подобен глад. Нали? Примерно аз не съм особен фен на тия филми, не е моето нещо. Но ако има някаква художествена стойност вътре, както е филма Необратимо, при който има, не бих казал, че е садизъм първата сцена, тя първата сцена е по-скоро е праведно наказание, което е страшно натуралистично и трудно за гледане, но сцената с изнасилването е ужасно трудно за гледане, независимо дали си мъж и жена. Вероятно, ако си жена, ще е още по-тегаво. И същевременно този филм постига невероятна стойност като художествено произведение, тъй като той използва това като инструмент за някаква обща цел, която е свързана с сюжет, свързана е с това, че финалната сцена, която всъщност е началото на филма, е прекрасна, но всъщност е ужасна, защото това е предишния им живот, който те вече са загубили. Което според мен е силно и има много силен ефект. Но ако говорим за самоцелната torture porn индустрия, тя е по-скоро експлоатация на това търсене. Има едно нещо в BDSM културата, когато имаш консенсус. И аз съм абсолютно окей с това. Не е моето нещо, обаче има хора, които си намират садиста за себе си, когато искат, и хора, които си намират мазохиста за себе си. И имаш разбирателство, имаш някакво съглашение, имаш някакви думи, които си казват, ако трябва да се прекрати това нещо, има определени правила и тези правила се спазват, доколкото знам, в по-голяма степен. Това е, може и да е някакво отклонение от нормата, която ние повечето уж имаме, макар че всеки си има някакви отклонения, вероятно, и може много хора да се отнасят осъдително към такъв тип лайфстайл, но аз смятам, че такъв тип лайфстайл е по-скоро уважителен, защото е свързан именно с взимане на зряло решение и взимане на консенсусно решение. Това е някакъв начин да се регулира, може би, и тази енергия, която иначе би била насочена към други хора, които пък няма да имат такова съгласие. Аз затова се чудя. Особено с напредването на кинематографските техники, забелязваме все по-често и по-често една много явна естетизация дори на садизма. Нали, имаме, да речем, филмите на Николас Уиндинг Рефн, които много добре показват там красива светлина, приятна музика и в същото време, нали, хора се бият, кълцат, тъпчат се един друг и така нататък. Това нещо дали е в крайна сметка благотворно? Светлина, ти беше споменала, че си гледала сериала с Мац Микелсен за Ханибал, нали така? Там също, по същия начин, там някои от неговите шедьоври са превърнати буквално в произведения на изкуството. Кулинарно изкуство, имаме градинарство и така нататък, нали, той ги прави там на някакви експозиции. Полезно ли е това за обществото? Хубаво ли е, че това, което искам да питаме, всъщност, можем ли чрез такъв тип представяне ние да насочим по-скоро енергията на хора, които иначе биха го излели извън себе си, към именно тази сфера? Просто да гледам един филм, в който го има това нещо и да си представя, може би, че аз би го направил, но без да искам да отида и да го направя на другите хора. Или пък обратното, дали не може нещо такова да ни тласне към това и сега искам да сготвя, нали, белите дробове на някого и ето тук ще си го запиша с камерата и ще го кача в V-Box, защото от другите канали ще го свалят.
Интересно ми и двамата какво мислите по този въпрос. Аз смятам, че като абсолютен любител по темата ще кажа, че според мен Ханибал няма да накара хората да станат серийни убийци. Ако някой има такива афинитети, може да се вдъхнови допълнително, но той най-вероятно така не, че ще стигне до това по един или друг начин, вероятно. Няма да е филм или сериал причината, истинската причина. Mm-hmm. А относно това дали могат да бъдат полезни, има хора, които имат нужда от това, но те имат нужда от това наистина като симулация. Аз съм имал нужда от това. Аз като гледам Ханибал, смятам, че тази естетика ми действа вдъхновяващо. Аз мога да се вдъхновя от Ханибал, но ще се вдъхновя, за да напиша нещо. За нещо друго, да. Ами не за да го приложа на практика, макар че някои от тези картини, които се създават там, някои от тези телесни статуи са далеч по-красиви от голяма част от модерното изкуство, но това е друга тема. Въпросът е, че не смятам, че могат да бъдат с негативен ефект. Ханибал беше естетизиран до крайност, някаква дори условност имаше, понякога дори беше много маниерен заради това. Но това му изяда главата на сериала и те затова и го канцелираха, защото той беше много по- монотонен, много по-малко ефектен като екшен, той беше много по-ефектен като естетизация на това просто насилие. Абсолютно. Светлина, всъщност това може ли да бъде някакъв начин да третираме хора, които биха показали или показват такива черти повече, т.е. на спектъра на психопатията се намират някъде там в по-лошата, в червената зона, като им дадем възможността да консумират подобен тип култура. И всъщност има ли някакви начини изобщо да се справяме с това? Можем ли да лекуваме или да третираме? Айде, не да я лекуваме, но да... Ами, сега така, то е трудно да се каже. Това, което обаче е интересно, и тук е всъщност връзката между садизма и психопатията. И нали, когато аз причинявам болка, за да убивам ли някого или за да си доставя удоволствието да го изконсумирам, нали, тук мотивацията ми е удоволствието. Пак си забравих мисълта. Ако... Не мога да си спомня какво иска да кажа. Можем ли все пак някак си да... Ограничим това. Да го ограничим, да. Тоест можем ли да повлияем благотворно, ако в ранна възраст или дори по-късно засечем, че някой човек ги... съдържа в себе си тия характеристики. Ти ми беше казала нещо много интересно за емпатията. Да, аз сега по-скоро по-рано. Нещо друго исках да кажа, обаче ми се преплетоха няколко мисли и така ми се случи понякога, съжалявам за което. Ами това е защото имаш много мисли, така че е сигурно, хубаво да, нещо. Сигурно, да, двете се гонят. Това, което исках да кажа е, че да речем в тези изследвания, които съм правила в България, те са пак нали, в юношеска възраст и са в масова извадка, нали, става въпрос за този всекидневен садизъм. Това гледането на такива филми и такива видеоигри. Има цели сайтове, Torture Games, можеш най-различни неща да правиш, безплатни са. Нали, някои са така, зависи от качеството на анимацията, да го наречем. Това някои са много реалистични. Да. Да. Това само по себе си не предсказва директно слистичното поведение. Може да служи обаче като медиатор. Ако човек има по-скоро тази склонност да търси, да гледа истинските цели на насилие и да доминира, когато разделиме, се опитаме да разделиме всекидневния садизъм на всички компоненти, които са там, дали се подигравам, дали доминирам, дали изпитвам удоволствието като по-така отделна част, или наблюдавам в тези му две форми, тогава може да окаже влияние за предсказването на действията. Така. Обаче интересно е, че всъщност когато човек наблюдава и вербалните форми на садизъм са някакси много особено свързани. Тоест, ако сега примерно по някаква причина аз се чувствам много потисната от Благой, което със сигурност има причина. Избери си причина. Избера причина. Сещам се за едно изследване, в което трябва на опонента си да избереш колко трудна задача ще му дадеш математическа задача. И хората, които имат по-високи нива на всекидневен садизъм, особено невербален, така, те дават задачи, които са средно трудни. Което означава, че шанса да не се справиш нали, 50 на 50 долу-горе. Така. Обаче унижението да не се справиш и опитите да продължаваш да се опитваш да се справиш са също толкова. Тоест аз седя, дам ти задачата, ти знаеш, че би трябвало да можеш да се справиш. Аз знам, че имаш шанс нали, да загубя,
Mm-hmm. Обаче онова да спечеля е повече, защото той също не може да ми каже защо си толкова гадна, нали? Защото ми даде супер трудната задача. Което според мен е такова изключително интересно за разбирането на тази, нали, на тази черта, която ние носим в себе си. Нали? Всеки от нас, вероятно, в някаква степен е имал така, пак сме спектър и тук има значение колко сме отмъстителни. Тоест, колко често случва ми се нещо, което съм преживяла като несправедливо, колко го задържам, колко мисля за него, нали, колко съм злопаметна, колко съм обичива и колко съм склонна да, така, да планирам това, което ти каза, някакви, може би, действия, фантазии за реванш, за отмъщение. А и... то май живота често показва, че дори го прехвърляме и върху хората, които не са ни го причинили. Такива, които са тъпкани, да почнат да дъпчат други, към които някакси имат възможността да го направят, дори вербално. Защото това е нещо, което не се бях замислил. Ти много хубаво го каза, вербалния садизъм. Това всъщност присъства много повече, отколкото чисто физическото изражение. И сме изражение. Много по-така толерантни, по същия начин, като вербалната агресия. Да, често казваме. Просто е тук някой говори. Шегува се. Ти... В интересна истината, за да бъда аз наистина потисна, дори и лесна задача по математика да ми дадеш, аз съм изгубен. Аз също няма да мога да ти я дам, защото и моето ниво е да. Затова сме спорели да си говорим за страх. Трябваше да кажете да донеса сборници по математика, направо тримата да решаваме задачи е и да хора, се страхуваме. Това е нали? Хора, да. В моя живот истинските психопати бяха преподавателите по математика. Ало, преподавателите по математика. Много мил учител имахме ние в гимназията, толкова беше добър, добре, че беше той. Завиждам ти. Между другото, учителите могат ли да събуждат страх у хората? Ето това, аз като учител много се интересувам, защото малко съм я забравил тая другата перспектива. Аз гледам да се уча, но вече не възприемам хората, от които се уча точно като учители. Имате ли някакъв такъв спомен? Нещо по-лично? Защото аз имам една колежка, без имена ще говоря, нали, може да попадне на този клип и да се припознае в него, за което специално я поздравявам, при която скоро забелязах, тя ми е преподавала и на мен. И спомням какви шубета бяхме. Тя преподава български литература, което е и доста важен предмет. Нали, има значение и колко важно възприемаш. Че... Защото ако ти преподава като мен философия, ще кажа готова там с неговата философия, то музика изобразително, нали, от едно време се едно е също. Тя преподава български литература и в нейните часове те са като побити на кола. Е така, като на Влад цепеш пред замъка, всичките седят и през цялото време в главите им знаеш как минава, моля те не аз. Но в крайна сметка някой бива посочен и трябва да отговори на въпроси. Да, това са буди спомени. Аз имах много недобър, според мен, преподавател по литература. Тя беше добър преподавател по български език. Сякаш там бяхме окей. Okay. Обаче по литература не е и смятам, че в известен смисъл е упражнявала някаква форма на вербална агресия. Чак и насилие може би не е точното, но имаше моменти, в които не само към мен, и към други съученици. Имаше едно момче, което заеква и си спомням, че той нямаше домашно и тя му каза, добре, какво правим сега двойка? Нали? Той каза, мога ли да опитам, нали, устно да го кажа, и тя не му позволи дори да се опита. Той се опитваше, беше се притеснила, заекваше съответно. Тя се подигра с него и в крайна сметка му писа двойка. Това е голяма отговорност за хората, които се занимават с преподаване, защото те са форма на родители за тия деца, особено в по-ранните класове. И ако там нещата се пречупат, това може също да окаже страшно, да има много лоши последствия след това за тия деца. Аз искам да кажа, между другото, че колежката ми се пак да я похваля, че тук изкарах в някаква много брутална светлина, което може би не бива. Тя доста успешно успява да ги заведе до матура, обикновено докарват много висок успех и страха изглежда е доста добър мотиватор понякога за постигането на тия високи резултати, без да бъде по никакъв начин агресивна към тях. Това е най-интересно. Тя успява да го постигне по един така много subtle way, нали? Много едно тайно. Втората линия върви така, защото тя дори двойките ги пише с усмивка, което ни води към това, което пък Благой по-рано беше казал, че в такава ситуация усмивката обикновено не е характерна и може би създава допълнително стрес някакъв. Може би е просто много взискателна, което, нали, което е много важно. Без взискателност никой няма да се научи, никой няма да може да удържа никакво поведение, което да ни прави хора, всъщност. Така че, да, някаква строгост, ако е комбинирана с емоционална отзивчивост и нещо, което седи абсолютно. Като... Да, това е много готина комбинация, нали, дисциплината е чудесно нещо и разбира се, някаква емпатия трябва присъства в процеса, тогава се получават нещата. Да. Това е, ако отсъстваше емпатията, вече може би щяхме да говорим за нещо в лошата част на спектъра отново. Говоряки за емпатия, всъщност емпатията може ли да се учи в крайна сметка? Това е нещо, което ми е
което ми е много интересно и може би покрай това, което и двамата сте ресърчвали покрай психопатията. Имало ли е такива изследвания, някаква информация, на която сте попадали? Защото звучи като нещо, което би могло да бъде успешна форма на лечение дори. Пак казвам лечение, имам предвид да се отрази благотворно на тия черти. Емпатията със сигурност има генетичен компонент. Знае се къде точно в мозъка, кои области са отговорни. Това, което е интересно, е, че всъщност влиянието на средата за проявите на емпатия е най-силно, обичайно, т.е. около 50-60% от случаите, когато се правят изследвания с близнаци, двояечни и еднояечни, в първата до 2 години. Т.е. това какво означава? Първите 2 години, ако аз имам по-ниски нива на така, капацитет за емпатия, моето семейство, начинът по който съм гледана, дори да е психопатно, дори моите характеристики да са психопатни, това може да бъде значително удържано, значително така да се получи една картина, която ще бъде по-близко до дързостта, ако се случи в първите две години. След тези 2 години влиянието на средата почва да намалява и влиянието на генетичните компоненти става по-силно. Което обаче не означава, че ние не можем да развиваме емпатията и по-нататък, нали, в хора, всеки от нас би имал полза от това да му се развие повече емпатията. Нали, да мога повече да се поставим на мястото на другия. Това води до гъвкавост на личността, което е малко и естествено, че може да бъде използвано и манипулативно. За... Така, да, аз ще да кажа, че има някои психопати, които много добре познават всъщност средата, в която ловуват, в която оперират и всъщност те са образно казано биполярни. Аз така наричам, героя така се шегува със себе си, че той създава биполярен флирт, защото всеки флирт е напасван и адаптация спрямо човека и средата и спрямо съответната емпатия, която може да събуди от този човек. Той се запознава по-добре с биографията на тия хора, с нещата, които са техни слабости и ги използва. И всъщност много често неговите жертви са жени, които имат някаква травма и тя ги е направила всъщност не слаби по принцип, но е слабо за тях тази конкретна случка от биографията и той се възползва. Това нещо, което много психопати го правят. Относно това, което сега и Светлина каза за това, това, което аз съм чел, наистина съвпада, че първите години са изключително важни и че дори хора, които имат някакво увреждане на амигдалата, примерно или нещо, така, те могат в една ранна възраст, която средата е благоприятна, те да бъдат по-добре, отколкото биха били иначе. Но го има мисли обратното. Едно наистина здраво дете в една нездравословна среда да бъде повредено необратимо. Еми, да, това не е математика, за да кажем, винаги ще работи по този начин. Ти всъщност сега като каза за твой герой, имаш предвид мазето, нали така? Да, той мазето само по себе си, очевидно препратка и към несъзнаваното, но да, той е малко на модела на аз споменах Тед Бънди, но сещам се за Денис Рейдър, който нашумя през 80-те като The BTK Killer. Да. Той връзва, измъчва и убива жертвите си. И всъщност той е семейен човек. Той е всъщност примерна част, брънка от обществото, помага в църквата и прочее. Има дъщеря, има жена. На моменти бил избухлив, но нищо кой знае колко тревожно. В крайна сметка се окаже, че той е прословутия BTK Killer. Те го хващат поради негова глупост, защото той е все пак и егоцентричен, нарцистичен и това го издава в един момент. И то дълго след като те са решили, че това ще е истинало някакъв случай, който няма да бъде разрешен. Но това също го има вътре. Някаква нормална брънка от обществото, която всъщност много добре маскира своята анормалност. И това е много, много е страшно, много е зловещо. Ние споменахме, че всъщност най-зловещите чудовища са хората и наистина в крайна сметка е така. При всички случаи. Да. Светлина, ти между другото, четеш ли, чела ли си, харесваш ли такъв тип литература, която е свързана с психопати или хора литература от какъвто и да е вид? С психопати със сигурност. Хора литература не съм точно сигурна колко много съм чела, но със сигурност неща, които са такива страшни. Тук исках да кажа, че емпатията, като тренинг в емпатия се установил, че не работи. Не работи при криминално проявени психопати. Тоест, все едно ние даваме някакъв тул, някакъв нов инструмент, как те да бъдат още по-добри. Нали? Т.е. казваме им, симулирайте това нещо и няма да ви фанат толкова лесно. Да. Това се така оказало се, че не работи. Иначе за литературата те питам, не случайно, защото за мен това е, не знам, има едно такова много явно разделение на
киното, което е посветено на тия теми, литературата, mm-hmm. която е посветена на тия теми, и с твоя все пак и професионален мозък, нали, ми е интересно дали ти четеш по различен начин такъв тип литература, дали откриваш някакви препратки към това, което се занимаваш в професионалната ти сфера. Mm-hmm. А пък Благой, искам да го питам все пак, защото той знам, че и от кино се интересува, нали? Така малко, да се каже, малко. Скромно. Малко се интересувам и от кино, гледам понякога филми, каквото са купили кабеларките. Има ли разлика всъщност за вас във възприемането на ужаса и на страха от тия два медиума? Защото те, разбира се, включват в себе си много различни, mm-hmm. по много различен начин сетивата. Книгата те кара да си представяш цялото това нещо, така както ти искаш да си го представяш. Киното обаче може да бъде много въздействащо в комбинацията си от образи и музика, и диалог, нали, и всичките тия неща. Ами, как да ти кажа, не знам, аз сега ми излизат по-скоро сцени от различни филми, и то дори от... Аз харесвам и Хичкок много. Знам, че не е, може би, така. Обаче... как нещо е, ти си много високо и можеш да паднеш, как има това затворено пространство, така, като все едно, нали, тези, и това, което каза Благой, са, нали, от тези неща, които са нашето несъзнавано, като там, като да съдат повече. И може би в филмите, дали, мен страх ме, гледам ги, Ханибал го гледах до някъде, в един момент не стана, казах си тук... Нали? Трябва да се съсредоточа върху писането, трябва да спра гледането. Обаче, примерно, когато съм гледала такива записи от психопати в съдебната зала, трябваше да направя 2 часа почивка след това нещо, защото просто как се говори без никаква емоция беше потресаващо. Иначе книги, аз сетих сега за Ловец на мозъци, тя обаче не е точно художествена литература. Mm-hmm. Но тя вдъхновява Mindhunter. Абсолютно. Който е прекрасен сериал по темата. Много добър начин да се демитологизира серийния убиец, тъй като киното това направи. То хем е готин от една страна, атрактивно е да гледаш и ми за серийния убийци, но голяма част от тях са страшно романтизирани и страшно смесени. Той при мен е, нали, го има да смесиш различни образи, различни реални образи в един персонаж. Това го има и при Томас Харис. Но смятам, че това в един момент ги превръща... Аз не смятам, че е лошо, че те са антигероизирани и понякога могат да бъдат дори симпатични. Окей, това е художествено произведение. Но ги прави по-малко реалистични. Mm-hmm. Почти ги супергероизира. И това според мен е атрактивно на едно повърхностно ниво, но не е особено образователно. А мен много ми харесва, когато един филм се опитва да представи нещата автентично. То, разбира се, много и какви са целите. Ти спомена Хичкок. Всъщност едно от най-важните филмови произведения на 60-те е Психо. И там нещата са всъщност много, много, много прецизни. Те, разбира се, са базирани върху романа на Робърт Блох, който е прекрасен. И там е едно от най-готините неща, нещо, което аз използвах и в Мазето, беше, че всъщност героя, когато е в някаква нормална среда, когато разговаря с жена, той се държи много свито, много уязвим, много притеснен, не знае как да се изрази. Много е awkward, казано на книжовен български. Но това е част от неговия характер, но това е нещо, което той е успял да пресъздаде допълнително, да го подсили. Mm-hmm. Той вижда, че той работи, защото създава усещане за спокойствие от другия. Другия може да му каже, да си каже, този ми е досаден, но той е безопасен. Да. Той е точно обратното. И това го ползвах ясно няколко пъти. И смятам, че това е нещо, което се ползва и наистина се е случвало. Отделно, че се твърди, че Бог е бил до някаква степен вдъхновен от реалния случай за Ед Гийн, но интерпретацията е много-много бегла. По-скоро е някаква много-много бегла и много спорно, не е сигурно доколко наистина е влияние там. Смятам, че е по-интересно, когато се опиташ да запазиш автентизма и все пак той да е в услуга на художествения изказ. Да, аз за литература питам конкретно, ще ви кажа, много егоистична е, разбира се, целта ми за този въпрос, защото аз харесвам хорора и да речем, що се отнася до литература, Лъвкрафт е нещо, което съм чел и препрочитал, въпреки че той не ни говори за този човешки ужас. Нали? Там имаме свърхестествения ужас и то по един начин, който го прави, поне лично за мен, адски интересен. И съм чел с интерес. Например, Стивън Кинг, който е всепризнат майстор на такъв тип литература, съм чел 3 или 4 от неговите неща, може би и неправилните неща. Четох Куджо, между другото, във връзка с историята с кучетите. Това ми се стори много подходящо като начало. Дългата разходка.
И след това попаднах на две кофти неща. Едното е клетка, другото не мога да сетя какво е. Но не успях да се закача за Стивън Кинг, за киното, за хорър киното. Може би благодарение точно на това, което казвам, тази естетизация, която все повече и повече почна да се налага, ми е дори понякога приятно да го гледам. Да речем Ханибал сериала, няколко приятели ми казаха, че са спрели да го гледат, защото в един момент самата музика, може би си спомняте, че там много играем една такава стържеща, да, много дисхармонична музика, която наистина създава напрежение, така че заради това не са могли да го гледат по-нататък. А на мен ми беше дори понякога приятен в тия моменти, моля ви, не ми правете диагноза. Но с книгите не успях да го направя това нещо. Примерно, аз смятам, че съм човек, който има достатъчно богато въображение, харесвам много различни жанрове, чета много различни неща, включително, може би, предизвикателството за въображението, което е Лъвкрафт, ми е много интересно, но друга такъв тип литература не успя да се залепи за мен толкова, колкото киното, и сега затова ви питах, за да мога да си почерпя някакви препоръки. Категорично препоръчвам Психо, макар че хората вече много добре знаят за какво става дума, и въпреки това книгата е полезно да се прочете, е интересно да се прочете. Образа на Норман Бейтс е наистина прекрасен. Това е клиничен портрет на един убиец, и то на убиец с много сериозен биографичен бекграунд, който е добре обвързан и добре обяснява неговото поведение, и с едиповия комплекс, и с потискането, и въобще. Но за ти като спомена Стивън Кинг, аз също смятам, че Клетка е слаба книга. Аз не съм от най-големите фенове на Куджо. Дългата разходка харесвам, но понеже сме по темата, Мизери е много добра в тази сфера, за която сега обсъждаме. И другата е Играта на Джералд, която е една от най-мрачните му и най-садистични книги. Тя е садистична към читателя. Нали? Просто зловеща книга. И в Мъртвата зона има много любопитен персонаж, който е серийен убиец. По много интересен начин е представен. За разлика от другите две, тя има и свръхестествени елементи, което я прави малко по-научно недостоверна. Но ако трябва да ти препоръчам нещо на Кинг, което малко или много е и по темата, тези три заглавия според мен са прекрасни. Супер, благодаря ти. Ами, ние бая си поговорихме, и все пак има ли нещо, което пропуснахме, което би ви било интересно накрая, така да се каже, да дозавържем панделката? Купете си триархичен модел на психопатни личностни черти в юношеска възраст. Много хубава книга. Ти между другото си чел книгата. Аз ползвах тази книга без да се познаем още със Светлина, и всъщност не я четях като роман. Аз използвах, за да си проверявам различни неща, и тя е сериозна книга. Смятам, че малко такива неща открих от нас, защото аз търсих всъщност книги, намерих няколко. Тази сякаш беше най-пълното нещо, което можеше да ми помогне, и с други така сорсове. Има един канал, Тод Гран да се казва. Той е, не съм сигурен точно какъв тип учен, психиатър или психоаналитик, но той прави интересни портрети на различни хора, като им прави... Той има един дисклеймър. Това не са диагнози, това са по-скоро спекулации въз основа на някакви факти, които съм прочел за тях, което е важен дисклеймър все пак. Но канала на Тод Гран да го препоръчам, защото там има много полезна информация и страшно много любопитна нова терминология, която обяснява много неща. Така че и него също препоръчвам. Добре, супер. Светлина, ти някакви препоръки за нас, които сме все пак лаици в тази тема? Ами, човек винаги може да започне с класиката, с Клекли. От 41-а и 76-та година в интернет е на маската на здравия разум. The Mask of Sanity е налична. Човек може да си я свали. Супер. Там са описанията на... Съвсем легално налична, искам да кажа в този смисъл. Да. Там са описанията на неговите пациенти, които са такива психиатрични пациенти. Интересна. Иначе много... Като съдих сега, че пропуснах, като говорихме за BDSM, т.е. ти като говори, и аз наскоро четох една статия съвсем нова за това как се опитват да въведат термина просоциален садист, именно в BDSM, защото там, нали, има така грижа за партньора и тази взаимност. Да. А иначе за психопатия, за какво трябва да ти кажа книга, каква е интересна някаква? Виж, темата ни е много широка. Много е страх, широко. Ужас, психопатия, садизъм. Лъвците на мозъци, втората част също е много готина, с пътуването в мрака. Аз се замислих, че като че ли някак книгите за такива са, като в които чистия ужас, не съм сигурна, че съм чела. Аз не съм чела Стивън Кинг. Малко срамно, сигурно. Има неща, които би препоръчал, да. Сега се сетих за Алис Милер, в началото бе възпитанието, една книга, която преди години излезе на български. Мисля, че може би все още може да се намери. Любопитен портрет на три различни личности, едната от които е Адолф Хитлер, проследяване на детството и начина, по който определени фактори са повлияли за начина, по който израстваме, дали израстваме нормални или не и защо. Любопитна. Алис Мирал е интересен автор със сигурност.
за нейна книга аз бих препоръчала драмата на дареното дете. Тя е така е в малко може би по-терапевтично, но много достъпно написана и много такава ценна, интересна книга. Супер. Ето, изпращаме, значи, нашите зрители с един куп готини препоръки. Благодаря ви много за днешния разговор. На мен ми беше безкрайно интересно да бъда с вас тук и всичко това, което споделихте, особено нещата, които не знаех, като бяха много, и в това, което Светлина ти каза и това, което ти Благойни успя да ни представиш. Благодаря, наистина. Ние благодарим за поканата. Да. Надявам се, че по-нататък ще можем да се видим, да, и да говорим пак. Супер, ще се радвам. Драго ми бе. Разговорите ни продължават в Рацио подкаст. Като ако днешната тема ви е харесала, непременно трябва да чуете епизода ни за ужаса в изкуството. Рацио подкаст може да откриете във всяка от популярните подкаст платформи.